В следващите 7 месеца сградите на терена ще бъдат събаряни поетапно, а пред изграждането на Националната детска болница няма никакви пречки, увери служебният премиер Димитър Главчев. Честит празник първо на българските деца. Те са нашето бъдеще и всички очакваме от тях да са щастливи, за което и ние трябва да допринесем, разбира се. Няма обжалвания, това са 40 декара, които са абсолютно безспорни. Имало идея и още един имот да се присъедини, но за сега спираме. Спираме до тук. Строителната фирма ще премахне първо елементи от фасадите и покрива, които определя като опасни. Доктор Владко Григоров заяви, че вече е започната втора фаза в разговорите с Европейската инвестиционна банка. Това са доклади и анализи за необходимостта, от каква структура имаме необходимост, каква структура трябва да има самата национална детска болница, какви отделения, какъв капацитет. След това ще има второ задание, което те ще ни подготвят като анализ, а това е техническата спецификация и последното задание, това е от какви медицински и немедицински апарати, техники има нужда да се закупят съответно за съответния проект. Предвижда се в детското лечебно заведение да има хотел за родители, търговска част, както и подземен паркинг. В тази болница децата ще получат денонощна, високоспециализирана, здравна помощ на едно място и в съответствие с европейските стандарти за качество, безопасност и ефикасност. Здравният министър допълни, че след изчистването на терена, срокът за построяването на Националната детска болница е от 3 до 4 години.